си го цизда. Лили, пай. Стой! Да си не се остава улица надолу, се пусне е така на тук. Ей, Те се пази. да. Не откъде се пада. Ево, я дай да пада. Аз къде ще се пада? Не, в Виктора. В Виктора можеш да запалиш от цигарата. Ева насам бе, Вацка, няма те шибли. Трябва да се пусне на десно и късмет. Ева ти кам, не толкова е. Точно правилно! Обратно бе, бастун! Абе, да ти... Така. Вик се пусти на десна, бе. На тука трябваше. С десен да го стири се. Не ще си. А? Там беше това.